сега идва момент да се отречем от всяка лъжа на дявола, че ние сме виновни, че сме незащитени, че сме самотни и сме изоставени или отхвърлени. Обаче в Христос, кажи, аз имам сигурност. Бог казва, и нека да започнем с това, което Той казва, и да изповядаме това, което Той казва, не това, което ние мислиме, или това, което дявол ни казва. Римляни 8 глава, 1 и 2 стих. Аз съм свободен от осъждение и вина. Аз съм освободен от осъждение и вина. Няма никакво осъждение за тези, които са в Христа Исуса, които ходят не по плът, а по дух, казва този стих. Значи аз съм освободен чрез кръвта на Исуса от осъждение и вина. С други думи, аз съм вече оправдан чрез кръвта на Исус. Благодаря ти, Боже. Господи, аз ти благодаря, че всичко съдейства за моето добро, понеже те обичам. Римляни 8:28. Всички неща, трудности, изпитания, каквото и да идва на пътя ми, всичко съдейства за моето добро, понеже те обичам. Още един път му кажи, Боже, небесни Татко, аз ти благодаря, че всички неща, които идват на моя път, всички неща в моя живот, съдействат за моето добро, понеже те обичам. Благодаря ти. След това Римляни 8:31-34, 8 глава е много силна. Аз съм освободен, Боже, и аз ти благодаря за това, че аз съм освободен. Хубаво е при изповедта, към изповедта да прибавиме и благодарение. Господи, аз ти благодаря, че съм освободен от всички осъждения, всички обвинения срещу мен в името на Исус. Всичките ми дългове са платени. Аз ти благодаря. Аз съм освободен от всяко осъждение, всяко обвинение, което е срещу мен. Благодаря ти, Боже. И следващата изповед. Благодаря ти, че аз не мога да бъда и нищо не може да ме отдели от любовта на Бога. Римляни 8:35-39. Благодаря ти, Господи, че нищо не е в състояние да ме отдели от Божията любов. Нищо не е в състояние да ме отдели от Божията любов. Тук трябва да го наблегнем това нещо. Нищо не е в състояние да ме отдели от любовта на Бога. Благодаря ти, че нищо не е в състояние да ме отдели от Твоята любов, Небесни Татко. Алелуя. 2 Коринтини 1 глава 21-22 стих. Аз съм укрепен, установен, помазан и запечатан от Бога. Нека да видим тази дума, как беше в 2 Коринтини 1 глава 21 стих. Точно така, утвърден. Аз съм утвърден. Вижте какво казва стиха. Този, който ни утвърждава заедно с вас в Христа и който ни е помазал
е Бог. Така че аз съм утвърден, помазан и запечатан със Святия Дух от Бога. Благодаря ти, Господи, колко е хубаво това. Аз съм утвърден, помазан и запечатан със Святия Дух от Бога. Благодаря ти, Боже, че си ме утвърдил, помазал и запечатал със Святия си Дух. Алелуя! Това е много прекрасно, но аз тук искам да прибавя и още едно нещо. Допълнително, 20 стих. Боже, аз ти благодаря, че в Христос е да за всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Благодаря ти, че в Христос имам всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Всичките в Библията. Благодаря ти, Небесни Отче, че в Христос имам всичките Божии обещания, колкото и много да са те. Благодаря ти. Сега Филипяни 1:6. Аз съм уверен, че доброто дело, което Бог е започнал в мене, ще го доведе до край и ще го усъвършенства. О, вижте каква хубава изповед, че няма да се провалиме. Защото Павел казва в Галатяните, 3 глава, след като започнахте в духа, сега се усъвършенствате в плътта. Но нека да кажем това, което Бог казва за нас тук. Аз съм уверен, че доброто дело, което ти, Боже, започна в мене, ще го усъвършенстваш и завършиш до край. Святи Боже, аз съм уверен, че доброто дело, което ти започна в мене, ще го усъвършенстваш до край и ще го завършиш до край. В името на Исус ти благодаря. Филипяни 3:20. Това е прекрасно. Благодаря ти. Аз съм гражданин на небесата. Аз съм гражданин на небето. Благодаря ти, че ме направи гражданин на небето. Ето, ние комбинираме изповедта с благодарение. Вярвам, че така още по-силно става. Благодаря ти, татко мой, че ме направи гражданин на небето. Поданик на небето. Не просто виза, не просто 3 месеца, 5 месеца, а вечен гражданин на небето, вечно гражданство. Благодаря ти за вечния паспорт. Не изтича за 5 години или за 10 години. Вечен паспорт. Благодаря ти, че ме направи гражданин на небето. Благодаря ти, че ме направи чрез Христа гражданин на небето. Още един път. Небесни Татко, благодаря ти, че чрез Христос и Неговият кръст ме направи гражданин на небето. Чувствам силата му, дори като говоря тези думи, защото това е истина. Това е истината на Словото. Пак ти благодаря, Небесни Отче, че чрез Христос и Неговата кръв ти ме направи гражданин на Небесното Царство. Колосяни 3:3. Аз съм скрит с Христос в Бог. А това означава, че съм и защитен. Скрит съм от замислите и плановете на врага. Аз съм скрит в Христос. Аз съм скрит чрез Христос в Бога. Благодаря ти,
че си ме скрил с Христос, чрез Христос, в Бога. Благодаря ти. Както пише в Псалм 31:20. Скрий ме в скривалището на Твоето присъствие. Скрий ме в скривалището на Твоето присъствие. Аз ти благодаря, че си ме скрил в скривалището на Твоето присъствие. Халелуя! 2 Тимотей 1:7, прекрасен стих, и като ги гледате стиховете, това са обещания. А обещанията се наследяват чрез вяра и търпение. Чрез вяра и търпение наследяваме Божите обещания, но това са Божии обещания. Те не са само обещания, те са Божии. Ние сме свикнали хората да обещават и я изпълнят, я не. При Бога няма такова нещо. След като обещал, то е да и амин. За всички, за всички, за всички Божии обещания. Колкото и много да са те, но в Христос и чрез Христос. Така, 2 Тимотей 1:7. Благодаря ти. Благодаря ти. Не си ми дал дух на страх. Не си ми дал дух на страх. Ако се страхувам, не от Бога. Не си ми дал дух на страх, но дух на сила, дух на любов, дух на дисциплина, дух на здрав разум, дух на себевладение. Последните три са една дума, но просто по различен начин преведена. Дисциплина, здрав разум, себевладение. Благодаря ти, Небесни Татко, че не си ми дал дух на страх. Аз го отхвърлям, този дух на страх. Но си ми дал дух на сила, любов и дисциплина. Здрав разум. Не болен разум. Себевладение. А не липса на контрол. Себевладение и самоконтрол са две различни неща. Самоконтрол е аз контролирам себе си. Себевладението е Бог контролира себето ми. Или Бог господарува над себето ми. Така че едното е човешко, другото е Божие. Самоконтрол. Аз се самоконтролирам. А себевладение Господ владее себето ми. Евреи 4:16. Аз мога да намеря благодат и милост, която да ми помага своевременно или във време на нужда. Благодаря ти, Господи, че чрез първосвещеника Христос мога да намеря при теб винаги благодат и милост, за да ми помогне във времето на моята нужда. Ето, ти си в нужда. Кажи го, благодари му. Аз ти благодаря, Боже, че не това, което чувствам, не това, което виждам, това, което ти казваш, е вярно. Мога да намеря благодат и милост при теб, която да ми помогне във времето на моята нужда. Още един път. Благодаря ти, Небесни Татко, че в теб, чрез Христа, мога да намеря благодат, нужната благодат, милост, която да ми помогне във времето на моята нужда. Благодаря ти. И накрая,
1 Йоан 5:18. О, прекрасен, прекрасно обещание. Аз съм роден от Бога. Благодаря ти. Аз съм роден от Бога. И лукавият не може да се докосне до мен. Аз съм роден от Бога. И лукавият не може. Аз съм роден от Бога и лукавият не може да се докосне до мене. Още един път. Благодаря ти. Благодаря ти, че аз съм роден от Бога чрез Христа. Аз съм роден от Бога чрез Синът Божий. Така че лукавият не може да се докосне до мене. И нека сега да му дадеме слава и хвала. Благодарим ти, и ти отдаваме цялата слава, цялата хвала. Бог Отец, Бог Син и Бог Святи Дух. Амин.